Добър ден! Днес ще говорим за съответствието на това, което можем да определим като политика в областта на природния газ в България и световните тенденции. Повод за този коментар е една графика, която и една статия, която днес прочетох в известния сайт SBG Global. Графика, която дава разминаването между референтните цени за газ, които има на далекоизточния пазар. Там има един индекс, който е JPM, който е Япония, Корея пазар, на който се продава основно втечнен природен газ и съответния газ, който е рефериран в Европа към Брента. Той е газ, който ние купуваме. Знаете, че в нашата форма се отчита референтния стойност на Брент към Средиземно море по две от основните деривати. И какво виждаме? Виждаме, че цените в далечния изток падат, а Брента стои все още високо, което означава, че пазарът на природен газ, особено в частта му на глобалния природен газ, на втечнения природен газ, се откъсва от петрола. Или тези, които имат нефтоиндексирани цени и такива договори, започват да страдат, защото гравитацията, търсенето и предлагането на спот пазар, който определено се диктува от втечнения природен газ, вече е много по-конкурентно способен от тръбопроводния газ и този, който е нефтено индексиран, каквито сме в нашия случай. На този фон новините, които се четат от най-добрите аналитични звена в света, са, че именно предлагането на втечнен природен газ, който нараства с темпове, които са много по-големи от нарастването на потреблението, предполагат, че още във второто тримесечие на тази година и особено втората половина на тази година ще имаме устойчиво превишаване на цените на нефтоиндексираните цени на газа спрямо тези, които са спот или вързани към втечнения природен газ. Какво прави нашето правителство? Нека да определя първо какъв е националният интерес, защото много се спекулира с това, че върховен национален интерес ние да хвърляме огромни пари в реализацията на скъпи газопроводни инфраструктури. При това забележете, след като едва успяхме да преглътнем тези близо 3 милиарда, които трябва да се вкарат от Булгартрансгаз за инфраструктура, която ще свърже Турски поток, продължението му през България с Сърбия. И бяхме изненадани в миналия петък от нов, още по-амбициозен проект, този път за 36 милиарда, който ще свърже пак Варна с Оряхово. Изобщо тези хора, без да имат никакво понятие за откъде точно газ ще дойде, хвърлят едни доста драматични проекти в бъдещето с много милиарди харчове. Никой обаче до този момент не е доказал откъде ще дойдат приходите. Нека посоча още в самото начало. На 3 и 4 април в Европейския парламент ще се гласуват поправките към газовата директива, които еднозначно поставят инфраструктура, включително тази, която Булгартрансгаз има намерение да построи, като продължение на Турски поток през България, в строг регламентиран режим, в който се изисква, просто налага на всяка цена България, ако иска да реализира този проект, да иска дерогация. Но дерогацията е функция на аргументи и обстоятелства, които са извън контрол на българското правителство. В този смисъл, това, което до този момент беше правено само по чапката на националния регулатор, вече не е релевантно. Трябва да се иска нотификация от Европейската комисия и съответно съгласуване на този проект. А това е процес, който първо е дълъг и второ не
сигурно как ще завърши. Дали така дерогация ще бъде дадена, тъй като там трябва доказателство за неутрално въздействие върху конкуренцията на пазара на природен газ. А това много трудно може да се докаже, след като на изхода значителна част от капацитета, който влиза от Турция, 90%, на изход 80% се контролира от един доставчик. Тоест, на самия български газов пазар вие имате не само текущо доминантно положение, което е равностойно на монопол, но този монопол чрез този проект се утвърждава в бъдеще. Да, затова казвам, че тези, които искат да ни убедят, че националният интерес, моя, вашия, на всички, е в това да реализираме скъпо струващи инвестиции в инфраструктура, без никакви гаранции за нейното запълване и потребност. Да припомня само, че капацитети има свободни и сега в този момент. Ние имаме едва по-малко от 40-45% ангажираност на националната преносна мрежа и свободни капацитети по транзитната мрежа. Т.е. нищо не налага толкова драматични скокове инвестиционни. Кое всъщност обаче направлението или основната линия, която се пренебрегва в това, което ни се представя като стратегия за развитие на газопреносната мрежа и за развитие на българския газов пазар? Единственото, което си струва правителството да определи като стратегия, това е именно намирането на най-добрите начини за усилване на конкуренцията, така че българският потребител, индивидуален, индустриален, да реализират своите планове при потребление на газ на възможно най-ниски цени, при това не само средностатистично за годината, но особено той да може да ползва ниски цени и да не бъде изложен на силни ценови колебания, особено когато има пикови потребления. Именно за което достъпа до нови ресурси и до разширяване на съхранението на газ в Чирен и в други находища е задължително. И затова се казвам, дяло да го вземе Булгартрансгаз само с две намигвания на своите мащабни мисления, хвърли 6,5, значи 2,8, 2,7 и 3,6 са 6,3 милиарда лева, които той ще хвърли за развитие на газопреносната мрежа. Аз казвам не, това е лудост, това е безумие и посредственост. Пари България трябва да хвърля, и то не Булгартрансгаз само, а националната компания и най-вече тези, от които зависи конкуренцията на пазара, т.е. не е задължително изобщо да хвърляме пари, просто трябва да осигурим равни условия за конкуренция, трябва да похвърляме условия в това да развием инфраструктура и достъп България да има в енергийния си микс втечнен природен газ, защото той е най-динамичният елемент и най-евтиният елемент в този микс. Всички, които си говорят, че руският газ е най-евтин, пренебрегат елементарния факт. Той е най-евтин, но трябва да докаже в условията на конкурентна среда. Руският природен газ до този момент никога не се е конкурирал, за да докаже съждението, че е най-евтин. Тоест, инвестициите трябва да бъдат в развитие на инфраструктура, в развитие на капацитет на българските търговци или на те, които оперират на българския пазар, да имат достъп и да сключват договори за доставка на втечнен природен газ и на друг алтернативен тръбопроводен газ, както и, разбира се, това е във всички нормални страни и компании. Булгартрансгаз трябва най-накрая да погледне към възможността да направи инвестиции в апстрима, т.е. в проучването на добив, включително инвестиции в открити находища, особено когато те са с доказани търговски капацитети, тъй като само тогава те дългосрочни договори осигуряват много ниски цени, за да може съответната компания Булгаргаз или която и да е друга, да може да оперира свободно и да има резерви, а не както сега
в ролята си на обществен доставчик, което е напълно измислена фигура. Тя трябва да компенсира всички дефицити на своите клиенти, включително такива като Топлофикация, които не само не плащат и набъбват своите дългове, с което заплащат способността на самата компания да оперира. Така че между това, което българската стратегия и политика трябва да бъде, и това, което чуваме, че строиме хъбове с страхотни газопреносни проекти, с огромни инвестиции, това е чисто и просто безумие. Няма нищо общо с пазарна логика, нищо общо с търговска логика, още по-малко с интересите на потребителите, както индивидуални, така и индустриални, да не говорим за данъкоплатците. Това е от мен.